Смятам, че хората, които имат хазартна зависимост, са в общия случай креативни. Аз не съм срещала глупав комарджия, тъп. Нито пък съм срещала хора, които искат да се възстановяват от зависимостите си, и почти всички, с някакви много малко изключения, са много добри хора, което, нали, противоречи с първата мисъл на някой. Но са много добри хора, изключително интелигентни, с желание за живот, винаги помагат, дори без някой да ги пита. Човечни са, имат емпатия. Това е... За пореден път доказва, че хората, които имат зависимост, са много нежни отвътре. Така мисля аз. Са много нежни отвътре. Просто не знаят как да обичат и как да приемат любов. Така мисля.